Така, здравейте хора, правя още едно видео да ви покажа един много голям проблем, който имам тук на село. Поне за мен е голям проблем. Говорите вие, бе! Ето го проблема. 1, 2, 3. Това са голи охлювчета. Но те са по-малкият проблем. А тук и то ли е охлювче? Ето още едно. Страшно ми е неприятно и ми е гадно, когато настъпа охлювче. То такова, ако го настъпа в тревата, няма да разбира. Защото то няма черупка и няма какво да изхрупа. Обаче, като изпусна, като настъпа такова с черупчица, ми става много мъка. Представям си как го боли. Чакай, Манинко, чакай да хвърля там в тревичката. Питвам се да... Това, по-скоро е това, трябва да махна долу, дето е. А, насякъде са. Тие па се движат голичките, дето, когато няма дъжд. Много са интересни. Сега това тук не виждам каква полза ще има да стои на цемента. Добре да ги придвижа до тревичката, да могат да... Да има какво да ядат. Мисля, че трябва да ядат трева. Ето, гледайте какво става. Там и там. Йохо, и тук има един катерач. Насякъде са. И аз си губа страшно много време да се занимавам с охлюве. Като завали, даже много път съм... Примерно имам да нещо да правя по двора и не го правя. Защото... Да не настъпвам охлюве. Викам утре по свето, като изсъхне, защото обикновено лятото вечер вали. През деня се събират облаци, развиват се облаците и след това завалява. Така е обикновено и аз като изчакам до другия ден. И пускат някаква ужасна сълз, дето не може да се изми, жълта така. Не знам как ще си измия пръстите. Сега трябва да ги избърша с хартийка. Гати създанията. Хайде, вати така. Не знам дали в момента им правя добро, че ги махам от цемента. Но не виждам какво мога да намерят тук. Не виждам какво мога да намерят на цемента за ядене. Опитвам се да... Тук абразивна повърхност да се отърва от тази жълта слепкава. Така. Та... Има страшно много охлюви. Просто безброй път съм събирал по една кофа и ги нося там на едно място, където смятам, че е максимално безопасно за тях, да не ги настъпват и други хора по пътища. Надалеч ги носа. Обаче те просто са навсякъде. И колкото и да се старая да не настъпвам, все ще настъпва някой охлювче. Това просто ме убива. Като ми хрупни под краката. Защото те са не, те са душички, те са като другите, то си е животинка. А, още едно. И лапеленце тук. Охлю, бохлю. То сигурно има и други, дето не съм ги видял. И веднага почва да бълва жълта сус. А, вижте какво видях долу, един охлюв. Трябва да го махна. Не го настъпа пак него. Хоп. Няма, ево, край. Ти избърша пръста в бетонните блокчета. Така. Сега продължавам, че трябва да храна кучетата. До сега правих една врата по бараката. Облицовах я с мрежа. Тя самата врата, рамката на вратата, скелета е готов, но я облицовах с мрежа. Не, така ми плетена, тази е заварена. С плетена мрежа облицовах. Така. Отнема си време. Ами това е, което исках да покажа в този видео за охлювчетата. Говорил съм си с други хора, дето също така им е жал и като върват по пътя и ги отместват в тревата. Това мисля, че е нещо хубаво, което мисля, че всеки трябва да го прави. Да не ги настъпваме. Просто... Как да го подминах, знам, че след мен ще дойде друг някой пешеходец и може да го настъпи. Има хора, дето грам не им пука за тия работи. Но и пак на мен ми пука доста за охлювите.
Затова винаги ги отмествам. Закъснявал съм за работа сутрин. Примерно превалява е малко дъжд, мокро е. И съм закъснявал за работа и пак отмествам. Дето вика, тичал съм по пътя, за да мога да наваксам загубеното време. И така. Ами това е от нас. Чао за сега. И до нови срещи.